за Пламен. Дай телефона да съобщи. Покажи ги, обърни телефона да може да ги съобщи. Да, специално за Пламен. Коя е изшудало Пламен? Специално за Поля и за Пламен, които се намират в Кипър, искат да се учат. И неговите двете дъщери Григория и Мариета, специален поздрав, прекъсва. Специален поздрав за Пламен. Парнелеме бала по желание, айде колеги. Парнелеме бала по тята. Писаю време и рана, тубе мецихне тедиха, кисо фразарене текита. Започва с 50 евро. Прекъсва. Я банжалко, тубе да те дара, но не цикне. Сервитьорите да си гледат работа, какво не има благо? Лед, ако има лед да донесат. Григорий, ще продължаваме или ли? Чуват ли сега? Гледат ли? А, да, виждат ли. 50 евро от Поля и от Пламен до тука. Същата песен продължава и специално за Поля и за Пламен. И за тените две дъщери. За Поля и за Пламен от България. Специален поздрав за вас. Чу.
Айде, Чопаре, давай. Почваме да напираш. Айде, Чопаре. Да. Ако обичат, желанието на Чопаре всички да си седнат на по местата. Да си седнат по местата. Да се веселят, да едат и да пият. Некой да не бърза парите за фрига напред да си оди. Никой няма да бърза така. Никой не е на работа. Аха, ти си на работа, утре този човек те чака, дола нас чака. Да си чака реда. Ще си чакат реда. Давай. Ей, майсторски пари. Да, Тамаса отчепа Серго. 20. 40. Леквате колата, иде и утре моето. 60. Работа си за подушка. Айде бе. 70. Глед, 70, 90. 110. Дай още 20. Добре, още 20 и прав после. 130 лева. Започва Чопър. Това е най-добрият предприемач в Кнежа. Всички обекти през него минава. Само бой да не е там. За бригада строи дом и го направи дом. Също за неговите приятели сериозно малко. За неговия брат Серго. За неговия брат Божидар. За Антони. За неговия брат Дани Епното. Плътния брат. И за Дачо. Клавиатиста Кючека Кобра, оригинално на Рико Бе. Специално за цялата компания. Малко са. Стойте тук, дай се ли? 140. 150, има. 160. 170. 180. Той каза 500. 180. 190. 200. Продължавай Кючек. 200.
Кажи се, кажи му. 200 до тука, да поедем какво ще извади. Не те ти работиш хората, ние те работим тебе. 200, дай ти зеленките бе, 220, 240, 260, дай. Дай, че нема време, 260. О, дай още. 40. Дай 40. Дай па зелените. Чакай да продължавай ключака. Продължавай ключака. Грамотен, 260, 270, 290, 300 и 100, 400. Има там, има още 100 лева, бидейки. Специално за твоята фамилия. И за твоите приятели, ето от тук всички. Ама бати го забраваш. Верно? Не, той е мозъка, той си има обектите. Добре, давай, казвай сега. Добре, дай уния 100 лева. Чакай бе, ние си говориме бе, сватбата си върви, ти какво искаш ти си? Я знам, че има още той, видех зелени. Само са бият тук бе. Абе дайте пари, па после са биеме бе. Един ключак. Един ключак. И продължава. Специално за Серго, неговия брат. За Божидар. За Дон Тони. За Дани Еврото, неговия брат. За всички гости. За твоите приятели, да. И за моите душмани. Нямаш душмани, ти си лов човек. Не дай говори глупости. Поздрав за моите душмани. Поздрав за твоите душмани. Добре, дай. Поздравлявам! Още 100-400 лева! И продължава! Един ключек. 400 са. Нареко бе. 400!
Поздрав за моята госпожа. Специално за твоята госпожа. Номер едно в България. И продължава госпожата. Още 100 лева. Дай да видим. Трени, тука. Майко, и продължава госпожата. От неговата мила съпруга още 100 лева станаха 500 лева. И продължава Чопър. Кючека. Продължавам Кючека. Продължавам Кючека. Продължавам Кючека на минуто. От Чопър здраве, от него, от Чопър здраве, от Господ повече. За жив и здрав 500 лева. Добре? Не седайте тук, че почваме с госта от Крижа с Серго. Един хубав поздрав за малото семейство, за Асен, за неговата съпруга, за цялото семейство на Асен и всички гости, които са уважили Асен. Реши, хайде на колас.
какво ще подари на малко семейство, да? Всички гости, който уважава да стане да играе. С втория поздрав той поздравлява всички гости, който уважава се да стане да играе. Айде продължаваме с Кърдарашка стъпка. 300 лева от Терго, живи и здрави от него толкова, колко е. Седи ти се. Айде, сър. Кажи. Дачо! Искам турски марш. Турския марш за Дачо! Поздравлява Божидар с турския марш! Жив и здрав, от тебе толкова от Господ повече. Седи, пи си пиенето. Леко, леко. 20, 40, 60, 80, 100. 100 лева почва Божидар. Тама аз си казвам, 100 лева нема. Божидар поздравлява Серго и неговата съпруга. Неговите синове са с един от най-хубавия бал за 2017 година. Аз го гледах лайф имаше директно. И най-неговата прекрасна внучка. Жив и здрав. Дай го ми. Какво искаш?
120, 140, 160, 180, 220. 200 лева до тука. Да ти вземат музиканти. Музикантите да си вземат шпаклите и бистрите и да дойдат при нас. Духовата, всичко ще и телефона ще му... Хайде за това хубаво момиче, най-хубавото момиче в махлата ни. Айде бе, Божидаре. За това най-хубавото момиче в махлата ни един хубав кючек бе, моля ти се. Идват момчетата. Изкарайте му ръва духовото. Ето го, ето го. Работи бе, как? Ето виж, че работи акордеона. Упади този акордеон. Тури му фади, си се не бой. Работи акордеон. Да, сега ще го направим. Хайде. Чакай бе, бади! 20! човека! Има още 105 човека! Стоп! Има време, никой не е 40! 60! Още 20 лева! 260 до тука! Специално за Чопър песента "Майсторе, майсторе"! Мозъка на бригадата! Покрай твоята къща, кога минавам аз, да те видя и прегърна, виждам това слай. Покрай твоята къща, кога минавам аз, да те видя и прегърна, виждам това слай. Майсторе, майсторе, душата моя не зове, а нещо ми стори, сърдечно ми бори. Майсторе, майсторе, нещо ми стори, сърдечно ми бори. Майсторе, майсторе. Така, 260 до тука, още 20 евро или 40 лева, 300 лева! Има. Има от тази страна има. За цигари, за бензин. Серго ще даде. Мачкани. Още 50 лева, 350 лева.
Феруска да дойде при нас да ни изпее една хубава песен. Видиш ли? Добре, специално. Кай сега ще видиш? Една хубава стара песен, Сакадабла перат. Поздрав специално от Божидар за неговата дъщеричка, за неговата съпруга, за неговите синове двамата, за незабравимите. До година живот и здраве, Божидар ще прави голяма сватба. Ти ще бъдеш кума. Сакадабла каяна ме виде суме, на бете жалина ме носа стипе, а кая гини кера сая бъдруге. Салко асови, айде нещо по-весело, една хубава стара песен, лалеле, мато-мато. Твоите братя са тарикати, паричат ли на депутати, имат много милиони, товарати в камиони, дискотеки се раздават, мачки гържат, не ги жаля. Дискотеки се раздават, мачки гържат, не ги жаля. Айде ти греди си, лале, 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 лале си, гел, си, мато, си, айде ти греди си. Даде 350, така са. Ама ти почва да лъжеш. Да, 350. Дай уния стоте моите да ти ги дадат. Пракахте. Той ще ни каже, ходите, не мога ги скажи. Специално? Добре, дай да видят по 350 лева, дай. Айде ги съобщане! МГ Кръбен. Така. Айде нещо за МГ. 350 от Бежидар до тука и дава още 100 лева. МГ да кара. Айде ги съобщане! Още 100 лева! Баросите. МГ да кара. Карикатите. Божидар се кара.
Паде. Още 50. Тя ще чуе. Аз ще черпам. Добре, не. От другия. Това ли е? Хайде парите. Още 50. Живи здрави от Божидар толкова, от Господ повече 450 лева. Довиди на очета, много ми беше приятно. Нема да ма видите, докато не събера парите. Добре, чакай много. Чакай. Серго, чао, продължавам. Чакай, бе, човек. Ти няма пари в тръги. Не. Значи, кой колко жал дал сега, живи здрави, добри пари са. Свършили парите да има пари. Един път на двамата братя. После ще дойда при вас, Божидар. Чао, давай да чекай, он те ни чака. Чакай, че хората ме чакат. Един къс кючек за двамата братя, а Ферго къде го забравяте? Чакай, ти го лара, Нема готово! Айде, племенника, братовчина, давайте, че хората ви чакате, има. Идвам. Лелята. Леля Робертина. И Чичо Митко. Поздравляват полката, младошеника. За булката специално Барби, започва с 100 лева. Барби! Слушай, най-лачи! Барби, теbi ke sami, sada kukla Barbi, amari sushi budi, lady, čak momenti, ovake pirame, i peru se pirame, više zamaki starosti, i korona nosi, to kukla Barbi, više няма като нея, е красива не се, може са ми нови. Още 100-200, ма давайте пари, бе, момчета, не си играйте, бе. Аки Сало Газари специално за младошеника, 200 лева от тука. Аки Сало Газари. Anche Salo Gazzari contra della Oferrari metteva tutto cani sali bene mashallah anche tanto Gazzari metteva Oferrari fece la si armani sali bene mashallah. Още 100 станаха 300. Адмиралски последно. 2 минути. Специално Селена Робертина и Обидно. Sai no
Лиляна, която е в Испания. Да ми дадат парите до шваните, специално за сестрата Лиляна, която е в Испания. Да ми дадат парите до шваните, писани от загубените, за листа няма очевидните, яманге нощите. Да ми дадат парите до шваните, писани от загубените, за листа няма очевидните, яманге нощите. Да ми дадат парите до шваните, писани от загубените, за листа няма очевидните, яманге нощите. Дай да видим какво ще подари. 150 лева. 150 лева! Тук има ли някой тук? Айде продължаваме надолу. Давайте по-бързо, че няма време. Арсене! Вали после. Айде, Дани. Дани пачката! Браво! 100 лева от Дани пачката и негова съпруга. Много ремонти, много такова, кръщенето и той трябва да такова. Кажи сега, Дани. Моята дъщеря, ако може за него. Моята дъщеря. Моята дъщеря има си майка, и моята дъщеря има си майка. Моята дъщеря има си майка, и моята дъщеря има си майка. От кой? От Лео Меси подарява 100 лева валето. Един кючек, ако обича оркестъра. Певица, дай първо парите да видя и па ще ги мигна. Добре ли, певицата и певеца при нас, 10 лева за тек. Ма да видя. Само една минута. Една минута, ти да не мислиш, че 20. 100 лева от Филип. 100 лева от Филип. За живи здрави младоженците. Да са живи и здрави младоженците, ето 10 лева за вас смеши. Искам да поздравя малки си Леонид. Поздравява малки си син Леонид. Искам те до мен, Тони Сторано. Тони Сторано, кое е? Искам те до мен. Искам те до мен, Тони Сторано. Не, аз знаем на Тони. Искам те до мен от лека нощ. Не, аз знаем на Тони Сторано. Сирим на цигли, винаги искам те песен. Най-доброто глас, най-доброто. Айде, най-доброто. Лято. Ако бъде Тони Сторано, ще чакам. Благодарим на оркестъра, браво за изпълнението. Седи.
Добър вечер, господине. Един добър приятел на От едно сиромашко момче, 10 добър приятел на младоженика, подарява 100 лева. Жив и здрав. повтори песента. Повторете същата песен. Една минута същата песен специално за него. Продължаваме. Тихо. Приятел на Асен. Георги. Приятел на Асен Георги от Салановци. Поздравлявам на душенците. Емилия Пламен. Цялата компания. Нещо от оркестъра, добре? Каманге, пияменге. Дай да видим какво ще подарим на младото семейство. лева от момчето. Каманге, пияменге. Айде беши. Каманге, пияменге, кишни фука. Каманге, пияменге, кишни фука. Каманге, пияменге, кишни фука. Каманге, пияменге, кишни фука. Благодаря на оркестъра, продължаваме. Така, намираме се пак от Салановци пак един гост. Кажи си името, да ти съобща името. Златан от Салановци, приятел на Асен пак. Или? Пожелава на младоженците да имат живот, здраве и успех в живота. Също и виновниците. Също, да, това са виновниците на младоженците. И късниците. И цялата компания. 150 лева. Какво обичаш? Нещо ваше от оркестъра. Айде, ако обичате. Намираме се при Цецо Комшията. От Цецо Комшията и неговата съпруга подаряват 150 лева. Едни добри комши. Така, Цецо. Ако може един кючек от началото бавно и после малко по-бързо. Специално за Цецо.
Поздравлявам малото семейство, техните родители, всички гости да са живи и здрави. Все така да са. Поздравлява също неговото семейство, своето семейство. Неговата малка луда дъщеря. Анелия. Неговия голем брат Цецо също. И всички гости. Подарява 200 лева. Така, какво? Лято 2017, ако обича оркестъра. Намираме се при Слави и неговата съпруга. Поздравлявам младоженците, техните родители. Тихо! Не. Техните родители, всички гости. Поздравлявам също така своята съпруга, неговите дечица. Новата на Саша Жокера. 200 лева подарява Слави и неговата съпруга. Ой, извинявайте, 100 лева. 100 лева.